Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители, обръщаме се с призив Министерски съвет на Република България да внесе Законопроект за държавния бюджет за 2023 година, както повелява Закон за публичните финанси. Срокът за това изтече краят на октомври, а задължението на Министерски съвет не е изпълнено. Възможно ли е просто да удължим бюджета на 2022 година? Да, възможно е. Правилно ли е? Не, не е правилно. Първо, в момента кризите вземат различна посока всяко тримесечие, ако не и всеки месец. Тази променлива среда изисква адекватни мерки. Особено важно е това за доходите на българите. Активна политика по доходите, това очакват хората. Затова ние предлагаме увеличение на минималната работна заплата, вдигане на пенсиите и данъчни облекчения за младите семейства. Не можем да оставим най-уязвимите да понесат сами инфлационния удар. Това би било безотговорно. Действително, ако реши служебното правителство, може още утре да вдигне минималната работна заплата с постановление на Министерски съвет. Но без внесен бюджет, това повишение няма как да бъде обезпечено финансово. От Продължаваме промяната ясно заявяваме, че ако служебното правителство не внесе бюджет за 2023 година, ще изложим държавата, бизнеса и хората на редица рискове. Съществуващите мерки за бизнеса не могат да се финансират адекватно. Да не говорим за въвеждането на нови мерки, които безспорно са необходими. А точно това очакват българските граждани от нас. Улисани в политически маневри не трябва да забравяме. Бизнесът очаква цената на енергоносителите да бъде гарантирана. Пенсионерите очакват допълнително увеличение на пенсиите, което да изпреварва инфлацията. Хората, които получават минимална работна заплата, очакват нейната актуализация. Работещите родители очакват допълнителни данъчни облекчения. Ето защо е нужен законопроект за държавния бюджет на Република България за 2023 година. Нека си дадем сметка и за още една опасност. Ако няма предвидимост на държавните пари, трудно ще получим финансиране от международните пазари. Или ако вземем, ще излезе скъпо. Има опасност и от намаляване на кредитния рейтинг на България. Тогава как ще изпълним решението на Народното събрание за въвеждане на еврото? Настояваме Министерски съвет да си свърши работата. Финансовото министерство съобщи, че има 3 подготвени проекта за бюджет за до година. Призоваваме ги да внесат поне един от тях. А ние, народните представители, ще поемем своята част от отговорността и ще направим нужните промени, очаквани от българските граждани. Ще го направим разумно, но категорично. Припомняме, че в абсолютно същата ситуация през 2021 година Асен Василев като служебен министър на финансите внесе бюджет. И това беше правилното решение. Нека настоящия служебен министър на финансите също да постъпи правилно. И не знаем колко време ще отнеме съставянето на редовен кабинет. Не приемаме решението на служебния кабинет да заложи съдбата на българските граждани и бизнес на политическата рулетка. А дали в този парламент има мнозинство, което да се обедини в грижата за хората, това ще стане ясно пред очите на всички в тази зала. Всички български граждани вече видяха, че България има възможност да излезе от хроничната бедност. Време е да се спрем да караме най-уязвимите хора и малките и средни бизнеси все да затягат коланите. Време е да кажем край на дългогодишната мизерия, на която бяха подложени българските пенсионери. Време е младите да спрат да напускат България, защото няма никаква смислена помощ от държавата за семействата с деца. Както вече доказахме в предишното Народно събрание, при приемане на предходните 3 бюджета, 2 актуализации и 1 редовен бюджет, ние ще направим всичко възможно да подкрепим гражданите и бизнеса в тези трудни времена. Това може да стане само ако има бюджет, по който можем да работим. Очакваме отговорно отношение от служебното правителство. Това, впрочем, трябва да изиска и всяка отговорна политическа партия в парламент. Благодаря.